Добър вечер. Аз съм поканеният за втори път Калин Иванов. Мисля, че това е най-сериозното нещо, което може да ме опише за тези две години. Мислех си, че правя други неща. Всъщност това ми е най-големият успех, за което разбрах миналата седмица, без да съм мислил изобщо две години, че това нещо ще стане. И естествено се зарадвах. Носи точка, още една, за всеки случай, ако някой реши да ме измести, да си я преместя. И за тези две години осъзнах, че аз съм развил щастието до съвършенство. То работи за мен и няма по-хубаво нещо от това. Естествено, нямаше как постоянно да бутам едно и също щастие да си върви. И затова го оставих то само да се движи. Програмирах го и то направих един алгоритъм. И то само си върви в момента щастието и аз сега не знам какво да правя. Чуя се, окей, щастлив съм си всеки ден, добре, но то щастието си ме движи. А аз какво да правя? И реших да наблегна на мечтите. Оказва се за мен, че мечтите са едно изключително сложно нещо. Аз не разбирах в началото какво е това мечта. Някой може ли да каже, че разбира какво е мечта? Представете, че имате думата идея, думата мечта, думата желание, думата искане. Как желание ли е, искане ли е, мечта ли е? И много наблегнах върху това да търся и да разработвам всякакви технологии, да открия мечтата. Преди малко открих мечтата, между другото. Една от всички мечти, която задължително е мечта. Всички лектори на TEDx имат 18 минути да говорят за нещо. Ами ако вие нямате някаква мечта, за която да говорите, не знам как ще говорите 18 минути. 100% съм сигурен, че всеки един гори толкова много в това, което прави, че той или следва мечтата си, или вече след като е изживял, разказва за нея. Аз в момента я търся. Ето, дори не съм си мечтал да падне кутийка. Може ли да я погледна? Мечтите са странно нещо. Един ден ще се окаже, че аз всъщност съм си мечтал да имам визитка на Грапия Foundation, надявам се да я произнасям правилно, тъй като тази фондация ще се окаже толкова голяма и толкова велика, че няма как да я намериш, но аз вече имам визитка и ще го направя един ден. Това е един от примерите. И също така имам 14 минути и 49 секунди да ви убеда в мечта, която ще си измисля. Ето в момента усещам, че имам много малка, кратка мечта, която може да бъде изпълнена за секунди. Някой ще каже желание, някой ще каже искане, но всъщност мечтата ми е да изляза от този кръг. И мога да осъществя всеки момент. Защото си имам малък кръг. Говорихме за мечтите, как телефоните, които използваме, Фейсбука, в който пишем, да ни прави повече хора, отколкото по-не хора. За това как е хубаво да си общуваме повече, да обръщаме внимание на децата си. Ето това може да използвате за обръщане на внимание на деца. Когато искате да говорите, те да ви говорят на вас и вие да ги слушате, въпреки че имате всякакви неща, за които да се интересувате и децата ви да ви говорят 18 минути, докато ви казват колко неща искат, това почти няма как да се случи. Аз имам мечта това да се случи и след време знам, че тази точка ще я използвам, за да я сложа на коляното си, да поставя детето на тази точка и да знам, че то ще говори 18 минути. И аз ще го слушам. Може да го запиша, може да не го запиша също. Зависи от мечтата ми, дали да имам детето си на запис, как ми говори, аз го слушам. Веднага ще го шерна на приятелите си, ако това стане, 100% сигурно. И също така говорихме за... Може би там ще отида после. Говорихме за
други мечти, които дойдоха към мен. Аз ги виждам като мечти. Бихте казали теми, но за мен са мечти. Едната от мечтите е тази технология, която имаме. Наистина да я използваме по един много добър начин. Притесняваме се от това, че водим приятелите си на планина, пък те снимат картината. Целият залез, който ние сме искали да им покажем. Нека да имаме снимки хубави. Обаче това не ни пречи. Просто не сме се сетили, че може да извикаме 30 фотографа и с нашия приятел да си гледаме залеза и те да снимат. Това сега мечта ли е, искане ли е, желание ли е? Много е важно да внимаваме в какво мечтаем. Ако още в началото човек си мечтае да отиде с приятел някъде и да са само двамата, да, ще се сети за фотографите, но ако просто иска да го заведе на залез, за да отидат на залез, да, ще си изпълни мечтата и ще отидат на залез и другия ще се снима. Аз сега имам една мечта за себе си, от която ще имам нужда от пълна подкрепа. Естествено участие, знам колко обичате да участвате. На себе си, ако може да попляскате. А сега ще направим един ритъм, който се надявам да се усети. Този ритъм може да го наречем битбокс. Чували сте битбокс? Правили сте битбокс, предполагам. Със сигурност сте си взимали душ. Така че нека да направим този битбокс, драги мъже, за нашите дами, драги дами, за нашите мъже. Ще помоля тази част на залата, мое ляво, ваше, да повторите заедно следният ритъм. Ще го кажа в разбираем текст, той е варненски текст. Ритъмът е следния. Тъпчи, кебапчи, филийка, схлепчи. Мисля, че всеки го е правил. Освен, има между другото и вегетариански кебапчета с соя. Тъпчи, кебапчи, филийка, схлепчи. Ако може всички заедно, нека ръката ми да определя височината на тона, тъй като се включи, другата група ще е хубаво и те да се чуват, вие да намаляте, да се получи един много хубав танц. И сега, може да започнете дори и различно, не е нужда едновременно. Ще се усетите как правите един ритъм. Тъпчи, кебапчи, филийка, схлепчи. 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 За дамите го правим! Тъпчи, кебапчи, филийка, схлепчи. Тъпчи, кебапчи, филийка, схлепчи. Стоп, благодаря, запомнете го. Вече имаме ритъм. Благодаря. Имаме ритъм, сега е нужно от малко бас. Ще помоля само мъжете, наистина само мъжете, правим го за дамите. Това, което правим е хубав бас. В интернет намерих страхотна фраза. Бу-пица, бу-пица, бу-пица. Може да го направите заедно. Бу-пица, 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 бу-пица. Благодаря. И дамите, е хубаво да се отблагодарят на мъжете със следното припяване. Може ли да пробват заедно? И сега ще се опитам да дирижирам това. Едно е... Хора, имаме невероятното щастие да чуваме. А аз не ви чувам, не ги чувам.
тъпче кебабче филийка с хлебче, тъпче кебабче филийка с хлебче, тъпче кебабче филийка с хлебче, булпица, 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 тъпче кебабче филийка с булпица, булпица. Благодаря за тази мечта. Това е хит. Аз съм сигурен, около 2-3 минути мисля, че стана дълъг. Може да е за начало на мотивиращо филмче, мотивационно клипче и всякакви други рекламни материали. Отказвам се от лицензите, давам ви ги на вас. Искам да засегна още някои теми за 7 минути и 8 секунди. Едната тема е щастието. Щастието е страхотно нещо, моля ви се, не забравяйте, че вие сте щастливи. Това е. Ако не сте щастливи, питайте някой, помолете го да ви каже, че сте щастливи. Ще му повярвате. А ако имате приятел до вас, напомнете му за новите технологии. Кажете му, че на Марс е открита вода. Да ви донесе желязо. Каквото е необходимо, Марс е само на няколко години път от тук. Не е никакъв проблем. Важно е да му обясните колко сте жаден. И магазинът е затворен. Ако тръгне сега, най-вероятно ще си измисли такава технология, че вие ако тръгнете след една година ще го изпреварите. Но тогава вие ще му дадете водата, за която той е тръгнал. При костенурките често се случва това. Също има много неща в космоса, които идват всеки ден насам. И това, доколкото разбрах, са електровълните от създаването на света. Най-вероятно сега чувам някоя вълна от третата или четвъртата година, но все още децибелите са толкова нормални, че мен не ме боли глава от това. Ако, примерно, дълго време правим булпица, булпица, няма да се чувстваме добре. И другата мечта ми е усмивката. Говорихме за усмивките и това, което не разбираме, усмихвам ли се аз естествено или не се усмихвам естествено? Е, сега в момента усмихнат ли съм? Защото вътрешно се усмихвам. Вие вътрешно се смеете и знаете ли защо смеете? Защото имате гръден кош. Как става това с ръкопляскането? Сигурно има някаква теория за ставите. Може би е това с жиците. Ако пуснеш една жица от седалката през червеното килимче, ако всички пляскат, може и аз ще пляскам, не знам. За самото смеене, в случай, че някой още не се е засмял, искам да покажа. Не е нужда да се смеете искрено. Никой не го интересува, никой не застава тук, за да се смеете искрено. Просто не се вижда кой знае колко добре, дали как се смеем. Стягате си гръдния кош и усещате едни изкривявания, спазми и други изтезания, които ми причинявате и щете, не щете, ще се смеете и ще издавате странни звуци. Все още никой не се стиснал толкова и завъртял, че да ме разсмее. Надявам се да успее. Някакво грухтение, животински звуци, ако... Благодаря много. Имам чувство, че ме познавате. Не, приятелите ми не се смеят чак толкова често. Може би малко се познаваме. И за да ме опознаете добре, исках да ви покажа моя танц. Танцуването също помага при притеснение. Когато всичко мълчи, може да потанцувате.
И за следващите 2 минути и 56 секунди, не мога повярвам, че говорих толкова дълго, 2 минути и 52 секунди, има една изключително хубава тема. Това е за роботите и за хубавите неща, които се създават за човека. Наистина е така, с малките елементи, които използваме за да правим модерните лаптопи. Всъщност тези малки микроелементи ще помогнат на слуховите апарати да станат толкова мънички, че да може да не се виждат дори и да са удобни за ухото. Това е нещо, което веднъж го гледах по едно предаване и много ми се иска, имам една мечта, тази технология наистина да бъде толкова малка, че аз лично, тъй като имам притеснения, ако някой не чува добре, да мога все пак да говоря нормално с него, с този човек. След това, ако искам да разбера, че носи апарат, но искам първия контакт да е естествен. Разбира се, първия контакт винаги може да бъде естествен, ако бъдем неестествени. И... Още една минута и 46 секунди. О, Боже. Аз за роботите бях тръгнал да разказвам. Роботите са... Представете си дете, което е много миличко. Обаче прави странни движения. Как се прегръща това дете? Как да го потупаш по гърба, ако му падне главата? Някакси необходимо е да бъде здраво направено, хубаво, мега бебе, което да се грижи за другите малки бебета като домашна помощница, да говори 10 езика, да е прочел всички книги, за да може да ги разкаже. Аз не мога да прочета всички книги. Искам да има сериал, в който всеки епизод е различна книга. Да бъде всичко ясно, точно, да разбера колко хубава може да е книгата и колко хиляди книги могат да бъдат хубави всяка една за себе си. Моля ви, направете този сериал, когато приключите с Златната ябълка. С удоволствие би гледал това. Вкарайте колкото може повече неща. Между другото, Златната ябълка, аз съм от Сливен, не чух нищо за Сливен. Сливен, казвам се Калин, може да вкарате герой Калин от Сливен, града на бурите и ураганите. Това е много българско и много сливенско. Благодаря за вниманието.